Дали съм забравила как става? Здравейте, прекрасни хора! Може би сте супер изненадани, че ме виждате днес тук в YouTube, но това е положението. Съботно, след Великденско, се случват чудеса. Такива видеа съм качвала не едно и две, дори последното ми е такова, но в днешното ще бъда малко по-подробна, малко по-обстоятелствена. Първо искам да благодаря най-вече на момичетата от форума, чието коментари, че понякога им липсвам на някой от тях, ме подтикнаха да седна и да заснема това видео. Дали ще има следващи видеа, това никой не може да каже. Аз винаги казвам, че ще има и винаги се случва, че няма, просто защото не ми остава физическото време, но ще стигнем и до там. Така че, без да губя повече време, нека си поговорим какво се случи в последната година, година и половина с мен, защото мисля, че горе-долу от година и половина е последното видео. Така че, ако ви е интересно малко да си полавим и да си разискаме някакви неща и да поровичкаме в моя личен живот, продължайте да гледате. Откъде да започна? Не знам откъде да започна. Ще започна с една глътка кафе. В последното видео всъщност ви казах, че съм се развела и мисля, че не съм споделяла нищо, кой знае колко от към подробности. Всъщност, ако ме следвате в Instagram, вие сте доста наясно какво се е случило с мен, какво се случва към днешна дата, как си живея живота. Там съм си била активна винаги. В последно време съм доста активна и в TikTok. Там имам два профила. Един, който е свързан с работата ми и един, който си е личен мой. И в последните, може би 2 месеца съм доста активна там. Реших, че така искам да се завърна към снимането, към правенето на съдържание, към монтирането на видеа, чисто по любителския начин, който аз си познавам и който аз най-вече си харесвам. Дали ще се справя и с YouTube, не знам, но както казах, за това ще си поговорим след малко. Както казах, ако ме следите в Instagram, сте наясно, ако не сте, то това видео е за вас. За последната година и половина се омъжих отново. Така. И имам още една дъщеря, която е на 9 месеца, Йоана. Едно много така будно, диво и готино бебе. Но вие вече сте я виждали, както казах, ако ме следвате в Instagram. В момента спи и използвам възможността да направя това видео, затова няма и как да ви я покажа. Ако сте добри по математика, да, нещата наистина се случиха изключително бързо с втория ми съпруг. И не съм се развела заради него. Не е той причината да се разведа. Напротив, причината е само и единствено между мен и между бившия ми съпруг, но не смятам, че е необходимо да дълбая там, просто защото аз имам някакво уважение към този човек и не мисля, че е редно да се злепоставяме един друг, но причините си бяха единствено между нас. Единственото, което мога да кажа е, че ако не се чувствате окей, някъде не се притеснявайте от мнението на хората, просто станете и си тръгнете, защото живота си е ваш. Тормоза не е само физически, тормоза може да бъде и психически. Така че, ако стоите някъде и не ви е окей, не дейте. Децата не са оправдания. Искам да ви кажа, че едно дете се чувства много по-добре, когато и двамата му родители са щастливи. Едно дете няма как да се чувства по-добре, когато живее в среда, където скандалите са ежедневие. Така че, единственият ми съвет по тази тема е просто да гледате вашето щастие и просто да се съобразявате най-вече със себе си, стига това да не вреди по никакъв начин на детето ви. Да се върнем на математиката. Да, нещата наистина се случиха доста бързо. И с брака, и с второто дете, но така са се случили нещата. Това е Вселената, така ми ги предостави и да ви кажа, аз не съжалявам. Не съм се почувствала виновна, не съм се оплашила, не съм се почувствала гузна в нито един момент. Напротив, втория ми съпруг е страхотен човек и много се разбираме. И знаете ли, може би ще ви прозвучи банално, може би ще ви прозвучи много лигаво, но е факт. Аз самата го разбрах. Наистина човек разбира, когато намери точната половинка и точния човек за себе си. И аз наистина смятам, че го открих този човек. Вярно, след
един опит, една грешка, но наистина открих за себе си човека, който наистина да ми пасва. Да, всеки си има своите търкания понякога, но просто наистина открих човек, с който да си кликна. И пак казвам, колкото и банално да звучи, се почувствах така, все едно съм открила наистина липсващото парче и това, което ми е липсвало до този момент. Така че в никакъв случай не съжалявам, че така се стекоха обстоятелствата и мога само да се радвам и да съм благодарна въпреки всички трудности. А трудности продължаваме да имаме, защото трудно е много да напаснеш мненията и характерите на двама души, които имат различно виждане за живота. Тук визирам мен и бившия ми съпруг. Много е трудно, когато има и намесено дете в картинката. Развода не е никак лесно решение в никакъв случай и наистина минаха над година и половина, мина и ние все още не можем да се напаснем. Всъщност ние гледаме Арина 50/50, никой не държи родителските права, ние сме с поделено родителство, 50% от времето е при нас, 50% от времето е при него. Проблемите идват от там, че всъщност ние сме с много различни виждания за живота, много различно разбиране за възпитанието на детето и много трудно се напасваме. Въпреки че двамата осъзнаваме, че в името на детето трябва да се случва това нещо. Имаме си някакви дразги, аз имам ново семейство, продължила съм напред, той все още не е. И това също внася някакво допълнително напрежение и наистина никак не е лесно. За детето също е много трудно и объркващо на моменти, защото тя в началото се чудеше какво се случва, къде отива, при кой ще е сега. Вече е на почти 4 годинки и се случват доста по-лесно и доста по-плавно нещата. Това, което мога да кажа аз, е, че смятам, че това, че се разведохме в момент, в който тя всъщност не осъзнаваше, аз го намирам като плюс, защото всъщност, за съжаление или не, нейните съзнателни спомени ще бъдат такива, каквито са сега. Понякога се случва да гледа снимки и ме вижда в апартамента, в който те живеят сега с баща и казва: мамо, ти какво си правила там? Кога си била там? Вие с тате не живеете заедно. И това малко така ме жегва, но в същия момент си казвам: добре, всъщност нейните наистина съзнателни спомени са от този начин на живеене и някак си в моята глава по този начин тя не си спомня какво е било преди и това няма да й тежи и няма да й се отрази толкова много. Да, отразява и се със сигурност, но наистина не смятам, че чак толкова много и мисля, че просто наистина свиква с ситуацията, когато, разбира се, работим с нея и се опитваме да й помагаме да свиква с ситуацията. Всъщност темата е много дълга и не съм сигурна, че мога да обхвана всичко, което бих искала в това видео, но това са така основните неща. Аз винаги съм била супер открита и никога не съм се притеснявала да говоря, така че ако нещо ви е интересно, можете да ме попитате, ако нещо се сещате, ако нещо ви е интересно как съм подходила в някаква ситуация, можете да ми пишете отдолу коментар. Какво друго се случва? Ами, в момента съм по майчинство и въпреки, че не работя за сега, защото на мен още не ми е приключила първата година майчинство, но пък съвсем скоро смятам да се върна на работа и не знам как ще се случват нещата тогава. Чакайте, че малко скачам от тема в тема. На въпроса защо не снимам видеа в YouTube, аз наистина много ми е трудно да намеря това време, защото с двете деца продължавам да си работя по поръчки, нямам вече физически магазин, нямам физическо ателие, затворих го, но продължавам да работя от вкъщи, продължавам да изпълнявам поръчки на клиенти. Сега, когато се върна и на работа и не знам как ще се случат нещата, към момента правим и жилище, в което да се пренесем да живеем и голяма част от енергията и времето влагаме там, защото в момента живеем под наем и до идните няколко месеца трябва да сме си изнесли и наистина това гълта много така ресурс чисто от към енергия и време, с което разполагам. И знаете ли какво осъзнах? Друга голяма причина да не снимам видеа. Първо, в някакви чести ситуации си казвам: добре, сега какво точно ще покажеш на хората, въпреки че много от вас са ми казвали, че дори така и ежедневието ми ви е интересно и какво правя през деня, такива дейли влогове и подобни. Но да речем, давам ви пример.
Понеже, както казах, от известно време съм активна в TikTok и правим сега някакви еднодневни екскурзии с съпруга ми, с приятели. И аз всъщност снимам влогове и осъзнавам, че всъщност аз докато снимам, то е страхотно, защото от една страна това нещо ми остава като спомен, от една страна показвам на някакви хора разни неща, които може би нямат възможност да видят те в момента. Обаче в следващия момент си казвам, Венелина, ти вместо да се насладиш на 100% на хората около теб, на мястото около теб, ти постоянно ходиш с телефона, постоянно снимаш някакви неща и общо взето тези две личности се бият в мен. И в такива ситуации си казвам, нали, хвърли го този телефон и просто живей на 100%. А в същото време аз искам и да го заснема, защото наистина не само, че по този начин правя съдържание за видеята, всъщност аз запазвам спомените и за себе си. Знаете ли колко мило ми става, когато си отворя канала и когато си отворя стари видеа и всъщност ги гледам? Наистина ми става много мило. И осъзнавам, че така везната е 50 на 50, но наистина не мога да преценя на коя страна се накланя. Но пък да видим, ето другата седмица ни предстои едно много интересно пътуване. Никога през живота си аз не съм ходила на футболен матч, но за Коледа реших да подаря на Пепи билети за матч на един от любимите му отбори. И всъщност ще ходим до Англия за това. Така че ще се опитам да направя един влог, да видя просто дали съм забравила как се случват нещата и да видим дали ще се получат така, както аз искам. По отношение на работата и на видеята, мисля, че е това. Иначе какво друго ново? Не мисля, че има кой знае какво друго ново. Ето пак съм си руса, само че с оставен корен. Започнах да тренирам супер активно. Това е така най-новата ми... То не мога да кажа мания, защото се чувствам супер добре. Края на декември 2025 започнах да ходя на пилатес, защото исках да се върна в формата ми преди раждането. Успях и даже до такава степен се чувствах добре и продължавам да се чувствам добре, че в момента започнах да ходя и на фитнес с персонален треньор. Така искам да изградя малко повече мускулна маса, искам малко да орелефя тялото си, без да заприличвам на мъж, разбира се. И това е целта за лятото, която съм си поставила и в момента тренирам по 5 пъти в седмицата. Ето тук е момента да благодаря на Пепи, че всъщност ме е оставил да го правя и през времето, в което аз тренирам и се грижа за себе си и правя някакви други неща, той гледа децата без въобще дори да се замисля. Да, както казах, 5 пъти в седмицата тренирам. Гледам да се храня здравословно, гледам да живея здравословно. Исках да си слагам ботокс преди 1 месец, но се отказах. И слава богу, че и това беше някакъв такъв моментен, не знам, глич в системата. Реших, че на 30 години няма никакъв смисъл да правя това нещо, защото после какво ще правя на 60, примерно. Като цяло реших, че някакви профили ми влияят много зле и съм изключила всякакви такива неща от ежедневието си. Друго, което ви споменах, е ремонта, който се надявам да успеем да завършим в идните няколко месеца. Там всичко е на пълна пара. Не знам дали бих могла да го заснема като някакъв процес, това, което ни остава. Но пък, ако мислите, че ще ви бъде интересно, можете да ми напишете. Карам си майчинството, колкото още имам, защото наистина, както казах, планирам да мине лятото и на есен с песен да се върна на работа. Заедно така учениците тръгват на училище, аз да тръгна на работа, просто защото на мен ми е много трудно да стоя 2 години майчинство. Финансовата страна е едно на ръка. Другото е, че просто аз съм си активен човек, въпреки че си работя, въпреки че не мога да кажа, че нямам задължения през деня и ежедневието ми е супер скучно. Друго си е човек да си общува така в друга среда, която не е домашната му. За финал мога да кажа, че наистина не мога да обещая дали и как бих се завърнала с снимането на видеа в YouTube. Наистина в TikTok се опитвам да съм малко по-редовна. Качвам и рецепти, започнах и да готвя, купих си airfryer. Там гледам да обхващам всякакви неща, които мен ме вълнуват, защото наистина аз винаги съм правила неща, които на мен са ми интересни, неща, които мен ме вълнуват, а не такива, които са тренди, които се гледат, които се търсят и някакви такива. Също така, относно снимането на видеа, тук ми е много трудно в този апартамент, защото, както казах, ние сме под наем.
И разполагам с някакви неща, които не са по моя вкус. Интериора не е по моя вкус. Сега, примерно, искам да снимам някакво видео, обаче зад мен фонът не ми харесва. И следващия момент си казвам, Венелина, когато се нанесете във вашия си апартамент, там всичко ще е готино, изпипано, всичко ще е направено както на тебе ти харесва и ще можеш да се развихриш пак с видеа, пак с снимане и с всякакви такива неща. Това също е друга причина, която може да ви звучи нелепа, но чисто естетически, визуално мен ме дразнат някакви неща и това също ме спира. Ами, мисля, че така отговорих на репутацията си на човек, който говори много дълго време, пуска много дълги видеа, защото мисля, че и това се получи такова. Аз сега трябва да стана да чистя, защото утре взимам Арина и с нея няма как да се случи това нещо, а и гледам да й обърна максимално много време в неделния ден, защото пък другите дни от седмицата ходи на детска градина. После пък сме на рожден ден на майка ми и пак не мисля, че ще успея да свърша всичко, но пък трябва да опитам. Така бърза вметка, може би ще се опитам да се върна с дневни влогове, защото да ви кажа, в нашото ежедневие се случват някакви интересни неща. Аз съм доста разсеян и отвеян човек. Не мислех, че съществува някой, който да е по-отвеян от мен, но всъщност Пепи е такъв и комбинацията между нас двамата понякога е много интересна и така в ежедневието ни се сблъскваме с доста нелепи ситуации, които са си предизвикани от нас двамата и може би ви било интересно да се посмеете така на двама отвеяни души. Знаете, ако не ме следвате в Инстаграм, отдолу в описанието ще оставя всичките си социални мрежи, ако искате да ме последвате и всъщност така на ежедневна база да видите какви ги върша. Ще оставя също и профилите си в TikTok, работният ми и личният ми. И не забравяйте, утре е неделя, 19 и да ходите да гласувате, защото това е важно. Наистина е важно. Това е от нещата, които ние трябва да правим и даже трябва да го приемаме като задължително, защото нещата са в нашите ръце. След масовите протести е важно да упражним правото си на глас и да не даваме на други да го упражняват вместо нас. Така че станете утре и отидете да гласувате. А сега ви пожелавам един прекрасен съботен ден и надявам се до следващото видео. Чао!